А знаеш ли, че има начин да получиш парите си за 48 часа? И ти ли като мен чакаш плащане по вече дадена фактура от месеци? Чакай, това е плащане от кампания през януари. Едно нещо, което спрях да приемам за нормално като създател на съдържание собственик на малък бизнес, е да чакам 60, понякога дори 90 дни за плащане по фактура, която вече е издадена отдавна. Работата е свършена, клиентът е доволен и накрая какво? Просто чакаш. Така не можеш да инвестираш, не можеш да си планираш таксите, не можеш да планираш разходите си. А това е съществен детайл, който прави огромна разлика. Кога да навлизат парите ти по сметката? Проблем, с който всеки малък и среден бизнес се сблъсква, лови. А знаеш ли, че има начин да получиш парите си до 48 часа? Лесно и бързо. Това е решението, което преобърна тотално живота ми и работата ми и се казва Express Factoring. Качвам фактурата онлайн и получавам средствата си почти веднага. Те поемат комуникацията с клиента и събират плащанията. Всичко е напълно прозрачно. Виждаш условията, изчисляваш процента предварително с техния калкулатор в сайта, без изненади. Така работата си остава креативна, а финансовата част оптимизирана. Веднага мога да реинвестирам в следващ проект и да изчисля кои средства как да разпределя. И така, честно казано, ми е много по-спокойно.